кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Живко Захов от листата на ГЕРБ положи клетва като общински съветник в Петрич на мястото на отеглилия се Георги Тренчев. Да се ръководи от интересите на гражданите. От Петричка община. И да работи за тяхното благоденствие. Заклех се. На извънредно заседание днес инженер Светла Данилова беше избрана при таен вот с 22 гласа за местен парламентарен шеф. Новият председател пое ангажмент да работи така, както е работила в своя професионален път, с спазването на законите и извличането на експертния потенциал от всеки един съветник. За мен е изключителна чест и предизвикателство. В последната четвърт на мандата на Общински съвет Петрич да седна на този горещ стол. Чест и предизвикателство, защото аз сядам на този стол след едно изключително запомнящо се председателство от страна на господин Георги Тренчев. Той е най-дългогодишният председател в историята на Общински съвет Петрич. Освен това, аз сядам на този стол и след председателството на един колега, господин Блажко Калапсъзов, който го няма в момента. Всичките тези факти за мен са предизвикателство, защото те са вдигнали високо летвата и аз ще трябва да надграждам след тях. Двама отново са заместник-председателите на Общинския съвет, това са Христо Батев и Велик Личков. Изборът на председател обаче беше съпроводен с едночасова обмяна на реплики между мнозинство и опозиция. Първо се внесе предложението точката да отпадне от дневен ред, защото не било морално по думите на Велик Гогов да се насрочва скорострелно сесия за по-малко от 24 часа. Мнозинството и председателстващият опонираха, че според правилника са спазени изискванията за извънредно заседание. Това е искане на група съветници. Ние сме се мотивирали, защо го искаме, защо е спешно, защо е извънредно. Другата седмица ни предстоят празници, хубави празници за община Петри, чакаме високи гости и затова се налага тази седмица да се вземе това отговорно решение. Не мисля, че е прибързано. За какви 24 часа говорите? Аз съм крайно разочарован от вас. 5 месеца ме гоните да ви се разпишам да стана 11-ти човек. Разпишах ви се, в момента няма да кандидат. Аз бех дошъл, може би, да подкрепя вашия кандидат. За какво ви се разписвах? 24 часа ми говорите. 5 месеца готвите да сменяте председател. Даде си Георги Тренчев оставката и вие включихте назадна. Господин Стоилков, лично към вас. Когато сме искали оставката на господин Тренчев, не е било за да предложим и изберем наша кандидатура. Много ясно и категорично сме заявили защо искаме оставката на господин Тренчев. Заради начина на работа на Общинския съвет. Много ви моля, бъдете по-здържан. Така че, господин Стилков, ние нямаме желание да ставаме председател, али не можем, ние не ги нямаме силите. Защото нашите съветници са много малко. Хората, свободно мислищите хора в Общински съвет Петрич са много малко. Не сте никаква опозиция. След малко, като си тръгнат камерите, на всяка сесия го правите това нещо. След малко, като си тръгнат камерите, ставате и си тръгвате и вие. След секо, на всеко заседание, тези, които апелират, че трябва да се работи в този общин съвет, работа става с присъствие на комисии и присъствие до края на всяко заседание. Вината на господин Тренчев беше, че е много компетентен. Изключително добре запознат с правилник и нормативи. Финансово мога да кажа, че е един от най-добре подготвените. Ако това е вина, значи има вина. То неговото напускане е само личен акт. Никой да не си го приписва, никой да не развява този флаг. Акцентът после се измести върху решението на ОИК за прекратяване на пълномощията на Георги Тренчев и обявяване на следващият в листата за общински съветник. Това решение ще се обжалва от опозицията, защото е незаконно, обяви Капитанов от трибуната днес. Първо, не са уведомени лично всички членове на Общинската избирателна комисия. БСП има 4 члена в Общинската избирателна комисия, от които двама са присъствали, а двамата не са уведомени. Въпреки всичко, дневният ред беше прият. Само една номинация за председателското място беше направена на инженер Светла Данилова. Ситуацията се комплицира допълнително в момента, когато Димитър Капитанов помоли Данилова да си направи отвод, защото щял да й зададе неприятни въпроси от трибуната.
Искам да ми отговорите на следния въпрос. Управител ли сте на фирма от месец декември миналата година, 2021 година, и март месец закупили ли сте имот за 900 000 лева, държавен имот за 900 000 лева в община Петрич? Да, имам фирма, има закупен такъв имот, имам направена проверка за законността на доходите от НАП, така че всичките тези неща могат да ви бъдат показани. Не съм едноличен собственик на фирмата, това е. Кметът Димитър Бръчков също взе отношение на сесията повторно, за да благодари на бившият председател Георги Тренчев и да поздрави настоящия Светла Данаилова. Една огромна благодарност към предишния председател на Общински съвет Петрич, господин Георги Тренчев, за неговия професионализъм. Достоен завършик на неговия мандат. Също така, мога да кажа и достойно начало на вашия мандат, госпожо председател. Вие проявихте стоицизъм, който е рядко срещан. Не отвърнахте на провокациите, на поведение, което не кореспондираше по никакъв начин на институцията и на залата. Председателят Светла Данаилова анонсира, че на 28 октомври ще се проведе тържественото заседание на Общинския съвет за удостояване на 7 петричани със звание почетен гражданин. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.